20 декември 2022 в залата на Жоро в Люлин, фитнес Арес. Жоро е в бодибилдинга може би от 2000-та година. 2001-2000-та. Последно, малко преди история да кажем. Преди време с него бяхме направили едно видео в един мой стар канал. Така и не можах да стартирам. Малко си беше предварило времето според мене. Още не беше толкова развит интернета, но сега вече мисля, че нещата ти се получават. Ти тренираш тук с едно момче Мишо, който така доста добре се представи тая година на състезанията. На мен също ми хареса формата му. Няма да коментираме съдейства и така нататък. Да, да, ама за съжаление той се контузи преди два дни. Ние докато се нагласим да снимаме, един месец стана и обявихме тая тренировка, докато стигнем да успеем да снимаме. Той нарочно се контузи, той се оплаши, че много ще го мъчим сега и за това. Скъса връзки на глезена. Е, да му пожелаем да се възстанови по-бързо, просто да няма осложнения. Ще го снимаме и да може съвсем скоро да се върне. Аз му коментирах няколко видеа, че тренира много тежко и той ми каза, ела да направим една тренировка за крака. Обаче сега ще направим само с Жоро. Оговорката беше да сме тримата. Много тежко трениране. Откъде е вади тази сила, не знам. Ти как ги тренираш краката? Еми аз не ги тренирам с много тежко. Тренирам аз останах впечатление, че и ти тренираш така. Как? Не мога аз 280-90 кила. Не мога ги откача от куките. Какво ти е най-силовото постижение на клек? Мисля, че 210, мисля, че клекнах веднъж ли, 220 ли, нещо такова като беше. Като бройки? Единица, как? Значи аз съм бил много як. Никога не съм наблягал на максимума. Аз на 120 кг лично тегло, на 210 съм правил десятка, заден клек, на 180 преден. Не, това не мога да си го помечтая вече. Каква му беше идеята на Мишо, нали, да направим тренировка? Интересно му стана какво правиме или просто искаше да покаже колко тежко тренира? Не, при положение, че ти ще водиш тренировката, той нямаше да покаже колко тежко ще тренира, но просто едно такова предизвикателство. Супер. Му беше интересно и каква тренировка ще направим. Да. И сега ще види. Да, и някой ден ще направим и с него тренировка. Ще направим, да, живот и здраве. Това, което ще направим, ще ползваме пак ластици, ще започнем естествено с екстензията. По принцип, аз забелязвам, че повечето наши състезатели и треньори работят с една и съща програма дълго време. В смисъл, не променят упражненията, може би само тежестта гонят да променят. При теб как стои това? Аз им върта... Променящи движенията... И аз много дълго време тренирах по един и същи начин краката и те, знаеш, на мене краката ми върват. И никога не съм се стремял нещо да променя в тях. Но така се получи, че веднъж или два пъти тук Мишо си правеше единиците и клековете и аз нямаше къде да клякам. Аз го правя клека като второ упражнение след екстензията. И така стана, че клека го почнах да го правя като последно упражнение. И тук забелязваме не само аз и Мишо, защото ние тренираме заедно. От два месеца насам краката като че ли ми се промениха и избухнаха седно. И само това сме променили, като и някое друго упражнение вкарваме. Но идеята сега ми е за новия сезон, мисля да правя подготовка, то едно мислиш, друго си получаваш, ще видим какво ще стане. Ще вкараме много нови упражнения. Супер! Ще се радвам да съм полезен. Бих се радвал да направим и една поредица и с други тренировки пред тебе. Да. Ако ти имаш желание, естествено. По принцип, Мишо се грижи за новите упражнения. Супер! Значи двамата с Мишо ще се грижим за новите упражнения. Няма тренировка, която да се повтаря. Винаги... Значи аз още преди като се готвих 2010-2011, при мен тренировката, знам с какво ще започна, защото искам това упражнение, примерно съм решил, че на тая тренировка искам да наблегна на това движение, защото го усещам много добре. Но там нататък всичко си идва вече самата тренировка и самия усет, нали, към напомпването на мускула ми дава сигнал как да продължа нататък. Супер! Да започваме, да не губим много време. Започваме с екстензията. Естествено сме добавили ластика.
Някои момчета преди питаха как сме го вързали. Тая машина е малко по-старичка и съм опитал да го приспособя по някакъв начин. Загряваме, затова не загряваме много. По принцип е добре да загряваме. Жоро и той ще ви каже. Правим 15 повторения с задържане в горната фаза. Отзад колко килограма са, Жоро? 10. Ластика този има около 25 кг съпротивление. 6. Твоите кръкаши са малко по-дълги. Тая дължина може би ще е окей. Не, тая дължина не е добре. Добре, да, на мен ми е малко дълга. 10 правим, 15 са задържане, 15 са нормални. Сега правим 10 със задържане горе, 10 нормални. Жоро, я кажи. Жоро, днес имам рожден ден. Верно ли? Ще видим, скоро ще ме изненадаш. Това тренировка. Какво ще ми кажеш за Олимпията? Последно. Не знам, ти ще кажеш какво ще кажа. Не ми харесва нито един човек, не ми харесва от тази Олимпия. В началото, като излязаха, особено 212, не знам, просто не можах да разбера какво се случва. На едно наше състезание, един наш състезател, световен шампион, ти може би помниш тази реплика, беше спрял състезава и го изкараха да коментира състезанията в момента, как се е конкуренцията. И той каза, както ви гледам, сте на месец и половина от състезание. Така и тия на мене ми се струва, че са на един месец от състезание. Няма е тая плътност на 90-те години и твърдостта на мускулатурата, но според мен преди време бях гледал едно интервю на Рони Колман. Той също каза, че те момчета не са на сериозна диета, те вика са на няколко месеца от състезание. Да. И всичко според мен е в диетата. И според мен е всичко от диетата. Няма го то финия прелев. Кожата не е залепнала. Така, сега правим 5 бавни повторения нагоре. Супер бавни. 10-15 секунди. Едно повторение. Виж, даже отзад не съм променил килограмите. Промених. Промених ли ги? Да. Лошо съм направил. Ти защо започваш първо с екстензия? Защото ми загряват колената, иначе трябва да направя много серии клек, за да загряват, а не ми се клека много. Не го правиш с цел предизтощаване на мускула? Не. Колената, по принцип, аз и ски карам, никога не са ме боляли. Ски карам от 7 годишен. Никога не са ме боляли колената, но тук от една година, явно, защото съм вече на 47. Бавно нагоре, бавно. Бавно. Ей това. Да. Супер, сваляш нормално. Сега наобратно ги правим. Пари. Какви почивки правиш между сериите? Като си почина, да ти кажа честно. Не гона от часовник. Но бързо тренирам. Интензивно. 10 нормални правим и сега 5 бавни. Майко. Ние сме си дошли да си тренираме и между другото да снимаме. Едно бавно. 3 нормални, 3 пъти. А ти с Калин Неделчев ли работиш? Да. Или той те консултира за обезводняване, за... Еми, ние заедно работиме, но... Коригира ти хранене... Да, хранене, тренировки, кардио, обсъждаме ги и стигаме заедно до
но той наклонява винаги везните. Между другото, Калин Неделчев, аз дойдох 2099 година в София. Станах студент. Естествено, че съм се занимавал и съм бил... Само 10 бързи ли? 10 нормални. Може и 12, 15, колкото станат. Аз не можах да направя повече. 12 станах. И Калин Неделчев го видях. Тогава нали не го знаех кой е. В стола в четворката. Калин Неделчев. С две табли. С кумрия. Три чинии с кумрия на едната. Другата три чинии с някаква гарнитура. Сине такива пръстци. Як, аз искам, и аз искам така да стана. Викам само, че колко купона му дава да ги изведе. Калин Неделчев ми беше първият треньор. И... Виж това момче прави моите упражнения с ластик. Да. Гледат и крадат. Добре. Да, редовно. Нека има. Тренирахме в една зала. И аз не имах никакви намерения да се стезавам и той вика, искаше да те направя стезато. Викам, къв стезато ще ме направиш. И почнахме една люта подготовка, 6 месечна. И на първото стезание излезнах и станах абсолютен шампион в Добрич, 2001. И между другото има стезатели, които още е помнят тази форма. Вика, тогава беше брутален. Правиме нещо с задържане горе, колкото станат 6-7. И контролираме връщането назад. Негативни. Няма ли пак? С две. Колко има нагоре? Има още две свободни. Добре, дай едно нагоре. Ама аз забрех откъде почнахме. Не много. Като за стари хора, викаше добре. 95. За стари хора идеално. Рехабилитация, какво ти кажа? ОФП. А на клека, какво ще сложим? На сиси клека няма слагаме нищо, батко. На клека ли? На сиси клек. Динко, аз съм от старата генерация. Сиси клек. Сиси клек е... Тя не ги разбира. Точно от старата генерация, бе, Жорка. Клек. Сиси клек, това, аз си знам клек, смит и лек преса. Тук пак правиме 5 бавни нагоре, 5 нормални, после пак 5 бавни, 5 нормални. 20 повторения. Тя ластици елиминираш подхвърлянето на тежестите, как им викаме тук. Ами, може би да. Подсъзнателно контролираш и негативната част на движението. Тук ще го затегаш ли? Да, дръпни го и там още веднъж. Пауза в средата. Дърпаш нагоре. И бавно връщаме пак. Оп. И сиси клека е на пръсти. Дигаш ханша. Оп. На пръсти. Не, дай малко по-назад краката. Да, дигни петите високо на пръсти. И коленете ги стремиш да допълниш пода. Да, като това и дигаш ханша колкото можеш нагоре и дърпаш и буташ краката леко. Така, давай. Тежести вика. Дай. Тежести. Слава ти е закуската. Абе, какво ще кажеш за Радо? Няма да кажем нищо лошо, на мен ми харесва много. Радо ли? Ангелов. Да. И на мен е няма да правим интриги. Радо, поздравления за формата, за участието.
топ. Да, и на мене ми хареса. За първа Олимпия... Е, все пак дебют. Знаеш, в нашия спорт трябва да те знаят, да те опознаят, да си говориш с всички. Ако си кисел, не става. Трябва да им втръснеш чак, за да ти дадат медал. То ти 3 години гони световна титла накрая, докато му я дадат. За рождения ден, гледай какъв подарък му спретнахме на Жоро. Ева ти тренировката. Подарихме му едно ново упражнение. Сиси клека му е подарък днеска за, за рождения ден. Харесва ли ти подарък? Каза, че го отрепва направо. Чакай, че майка ми дошла ме поздрави за рождения ден. Здрасти. 47 години как ще тренира. Много ясно. Да. Ще го гоним, какво да правим? Живот и здраве. И ние да стигнем до там да тренираме. Е, ти колко си? Ти си 2 години. 43 съм, какво? Имам да те гоня. Да. Между другото, коя година беше, Жоро? 2009 ли? 2007 ли? Аз играх до 100 кг. И реших да изляза над 100. Викам, те ще само Митко и Жоро. 100% ще взема медал. И се готвих 40 дни, нещо е такова. Викам, колкото нали да не се излагам на сцената. И като излезе Тихомир Рангелов от Ранна куче, висок, нали, по-прибран като мускулатура, и не можах да взема медал. Коя година тогава? Как беше? Сериозна конкуренция с Митко. Как беше това? А? Къде слагах краката? По-напред на пръсти. А, така. И ханша високо. А, е, това е до тук, дърпаш. Е, това е. Супер. Сега ти ще правиш, аз ще ти задавам въпроси, да ми дали мога да говориш. Добре, коя година беше това, кажи само, че не мога да се сет. Е, той и Георги. Всичките ми състезания са... 2009 или 2007? Всичките са ми, да не говоря, че половината съм ги забравил. Краси, как помни всичко, не знам. Абе, аз ще сложа тук за последната серия още малко дискчета. И аз сега ще питам майките. Как е да си майка на състезател на културист? Лошо. Лошо. Да? Лошо, не ме пипай. Не ми пипай храната. Не, отделно. Ви отделно. Време и за това. Ама не можеш да му видиш очите, той е само в залата. Не, той аз съм в залата. Той и тя ми помага сега с детето. И няма тя как. Си тръгва. Аз ще работя до 7 часа на телевизион и от 7 до 10 съм тук. Тя ми помага с детето, иначе не ще може. И няма как. Защо тогава казваш, че е лошо? Защото тя не ме харесва такъв... Не те харесва релефен? Мускулест. Знаеш какво хубаво момче беше, като беше пловец? Казармата беше най-хубавото. Ми той сега е същия. Говориме за 70 кг, когато беше. Най-хубавото момче беше в казармата. Е, да, бех на 20. И аз отиваме и така на мечката беше, не мога сет. 26-та ли? Отиваме на мечката, аз съм от Карнобат, ще спим в Карнобат и ще ходим на състезание. Майка направи едни кораби, едни баници. Ма хъпни си, бе, хъпни си. Ма викам как да си хапна, бе, човек. Нали съм на сцената утре? Хапни си, нищо хапни няма си. Да, ма вика от едно, вика, куси си, няма нищо да ти стане. Ама ние с този спор сме много лакоми, човек. Ти не знам дали си така, но аз съм много лаком. Цел живот на диети и като седна некъде не мога да има храна около мен. Но то не е нормално. Не е нормално. А нормално е да си 200 кила. Имам клиенти познати, но сега започва да тренират пълнички, примерно. Ма вика, аз преди бях много активен, примерно 7-8-10 години нищо не съм правил и много напълнях. И вика, за колко ще се оправя? И викам, ти 7-8 години нищо не си правил. Да, искаш за 7 дена. Искаш сега. И викам, поне 17 месеца ще трябва, за да влезеш във форма. И то, нали, не е тая, която си бил да. На 26. Иска си време, няма как. Ай, колкото по-дълго време тая мазнина е била под кожата, по-трудно активираш самото оросяване и по-трудно се изхвърля самия дренаж. Да. Тая мазнина. Това последна ли? Да, тук да. И почваме задно малко.
правим ходещи напади от витрината до лег пресата и връщане. Легна в лекция 10 с задържане, 10 нормални и хиперекстензията. Да не досаждаме на аудиторията. Ние ще си направим още 2 серии, 3 от това. Да. Долу-горе това беше тренировката за крака. Ще го помоля Жоро да ми пусне едно видеосъобщение. Утре в други ден. Еми, какво да кажа за тренировката? Много ми се напомпаха краката, без да се измориш много. Без да се изтощава така да булат от изтощение. И без да има много натоварване в ставите. Точно, да. Не, за ставите още не говорим. Много се напомпаха, без да се изморява мускула максимално. Те краката ти станаха бая. Да, което мисля, че това целехме. Точно така, точно това целим. Благодарим на аудиторията, които ще нагледат. Абонирайте се за канала Abnormal Official. С Жоро ще направим още видеа и за други мускулни групи. Жоро е като младо конче. За 47 години на помпа ми. Ще се радвам да бъда част от следващата му подготовка. Да, и аз. Жоро, благодаря. Много хубави упражнения. И със това сигурност. Беше за рождения ден на Жоро. Му направихме страшен подарък днес. Може да му честитите долу в коментарите. Нищо, че го пуснем след една седмица поне видеото. Чао! Чао!